И какво става, хора? Аз съм Alex392B и днес сме в Shotel God и днес ще направя едно ревю. Ето го спална, има си джумпче. И пробвам, малко ми лаги, защото снимам. И да минавам. Ето, IP-то ще е в описанието. Ето сервера, подобрен с мини игри. И да започваме с ларповете. Първи ларп е ларп Anvils. Сега ще видим. Да. Ето. Той е ларп. Ларп Фултития. Да, ето тук можете да си поправите неща. Тук да си купувате XP. Аз колко приемам? Ето 35, не мога да си купя, защото трябва 100. Така, ето някаква къщичка измислена. И другия ларп е ларп Кратис. Трябва да кана унера. Не знам. Да, ето. Не знам как да взема кей. Ето тук. Какво може да ви спадне? Efficiency 5, Breaking 3, Fortune 3. Брадва и такава лопата, кирка. Само едно е. Ето. Фул крипрек. Фул брадвишка, Sharpness 5, Nothing. Още един кей. Sharpness 5, Fire 2 меч. Protection 4, Armor Set, една легендарка, един стак Obsidian, един стак TNT, един половин стак Netherward, 16 Glowstone и 32 Blaze Rod. Това може да ви спадне. Само едно. Ето те се бия, чакай. Край на YouTube. Ларп. Другия ларп е ларп дропарт. Ларп дропарт. Ето. Някой не искат. И ето. Ларп дроп парти. Май е на енда. Ето. Чест. Аз ще си взема моите тендър честа. И ето. Сега се цета. Ето го, много е як. Ето честовете те чупат. Събота и неделя мега ивенти. Май е списано някак тук. Не. Има от 5.30, IP в описание, Skype на унера в описанието. Ето тук е ларп Кратис и другия ларп е ларп Enchanting. Винаги пиша ларп and вместо Enchanting или Enchant. Ето Enchanting Table, ама не и за 30 левел. Това е гадно. Няма нищо.
Ето енчантата си. Нямам левел, нямам нищо. И другия лак е лак пент. Ето на лак пент се бият, ама аз няма да скачам с този диамантен свет, защото нямам легендарки, нищо. Ето и тук се мерете. Опс, много FPS. Извинете ми лаги като снимам. Ето. Аз ще ходя да ги взема. И спам. И измъкнах се. Да, Protection 2. И няма нищо. Пак е нещо. Така. И храна съм взел. Така. Преминаваме нататък. Следващия ларк е ларк фулт. Даже ще спия изтрентка. Ето. What? От стренката какво ми става? И просто е така. Светлината. И да. Видяхте го. Другия ларп е ларп форс. И ей сега идвам. И ето ни отново. Ето го ларп форс. И само да пиша. Ето, тук си джумпите. Ето. И така. Ето и тук има още един. Аз тук не съм участвал. Само тук. Тук не знам, нещо са измислили. Трейд. Да. Доста добре. Вие тук май правила. Не спами, наказва се 10 минути. Не рекламира и сервери, наказва се с бан на една седмица. Не проси ранг ДП оп, наказва се с 3 часа мут. Не извай хат на PvP, наказва се бан 2 дена. Джамбуст, други за евентите. Не мамете на трейд, наказва се бан 1 ден. Ето Drop Party евент 7 часа, половин час има, спринт в 7:10, форс в 7:15, PvP в 7:30, Snake в 7:25 и Jump евент, ето 7:25. Вау, лагна ми. И така, друг ларп. Така.
Другия ларп е ларп. Force Free Items. Другия ларп е ларп Free Items. Ето да е. Ето, той е на спауна. И от така можете да си вземете кожен сет. Ето. Аз ще си взема бутушки, защото нямам бутуши. Женете, защото мишката ми е бъгната. Ето, тук меч. Лък и стрели. Аз ще си взема един лък, например. Ето, аз минавам от тук. Ето Йо-Йо 3, къде го рейднах в това в Ентергода да се съда и така. Другия ларп е ларп инфо. It's Crazy Alex. Ето. Ние бяхме тук. Ларп инфо, ето. Така че за какво пак да ви го чета? Другия е ларп Jump Event. Аз. Ето Warp Jump Event. Аз не съм участвал на него. И така. Другия е лоби. Другия Warp е Warp лоби. Така. Дай пари ми кажи какво купа. И Баба! Warp лоби, ето спаун. Чакайте, извинете за малко това. Организирам тасията. Джампчето. Тук се минава. Така, това се чу отвън къбата. Другия Warp Minigame. Warp Mini. Ето Warp Minigames. Аз не искам да играя, само да ви покажа. Не съм играл от много време. Ето. Тук си имате аренки. Ето да им кажа. Да Warp е Warp PvP. Омага нещо се е бъгнало намиране 39, а трябва да имам само 2 или 3. What? Не, няма да минавам на там. Извинете, ама много лагва заради стрелите. Виж. И да преминаваме на там. Warp Server Info май го минахме, така че Warp Shop. Не. И ето. Я. Май имаше такъв Фендъргът много отдавна. Не, то беше много по-различен. Този по-як. Ето тук Roots and More. Да преминаваме там. И Warp Skills. Ей, так му мога да си дигна малко скилове, да видим как.
$500 по избор. Ето, може да си разделите скиловете на 2 и 3. Ето, свържете се с Crafting Pro, ако е онлайн. Донатор плюс после ще минем на там. Сега няма нищо да показвам. Другия LARP. Ето, направо е LARP SMS тук. И, ето. Ако е на МСГ, ето. Ранка важи за 3 месеца. Ето донатор плюс 240. Свържете се с Crafting Pro Skype Vesco 1250. Ето команди. NFC, Back Workbench, Kit Donator, Color Chat. Ето Kit Command. И ето Мрокита, Pro тройка, една шарка 4 и малко стрелки. Така. Ето пак донатор е толкова. Не знам защо донатор плюс е 2,40 и донатора е 2,40. Ето. Аз по-добре да си взема, но аз съм донатор плюс. Това няма смисъл. Салама. Ето ранка, свържете се, крафти плюс, за да се свържете пак. Ето. Фикс, бак, не RNC, ето Alkit и така. Ама само, че се, нали, той е Shuttlegot плюс, така се го красира, ето фулка. Не да. Така да се каже фул. И ето. Тук е крафти. Ето пак е много ясно. Трябва да му кажа да го прави. Не мога да е така. И така. Другите ларпове, ларп Snake. Ама много тъпо се произнася на голями Snake. И тук не съм участвал пак. Защото съм нов в сервера. Warp Snake, Crafting Die, MSGLE. И другата е Warp Sprint. Другия Warp е Warp Sprint. И остават още 2 Warp-а. Той не е затворен лад. Хел. Извинете, но не мога да снимам на Drop Party. Може да снимам, не знам. Но сред малко има евент. Така е. Това е много дразнещо. Вижте, само си седите и удрите. Вижте как е по-лесно. Аз ще им направя гадно и ще затворя вратите. Значи от тук. Много съм зрев в лабиринтите. Само да ви кажа. Той е бил много лесен. Ето.
Не мога да идвам. Хайде да преминаваме на там, че не ми се идвам. Там. И остава още един ларп. Хора, не е за вярване. Модератор Ван Пет, админ Мокинг, админ Бон, омега, админ Зонекс. Лад, мишката си се базика. Онер Влазъп и най-главният е Крафтинг Про. И ето гластав на Shuttlegoat. И ето последния ларп трейд. И ето Warp Trade пак тук. Ето. Warp, тук си трейдвате с хората и... Ето. Много. Това ще е за крипа. Аз бях Алекс 392B и чао!